Почна ли бе? Да. Аре, аз съм Газари БГ от канала. Ти не струваш. Аз съм Ник Чуваков и днес ще правим нещо като руска рулетка. да, ще целим горна града и загубилия ще получи няколко наказания. Имаме по три шанса, редуваме се, аз ако не изкарам примерно да ударя горната града и ми се намаля един живот. Това вече прекарате удар на Сенчо! И нека почваме. Докато са две яйца, друго, лимон, канела и още една яйца. Те са загубиля. Да, има бил. Сега задържаме. Кой? Сега се държим. Задържаме. Аз се задържаме. Бедаш да дойда. Коса. Да сте ме бабе. Аз казвам. Нищо не се. Добре. Аре! Върнахме се. След реклама база. Нига, аз съм. Утрати да съм. Задържам. Две! Господ Бог съм, бат! Направо цели първи, аз така. Давай. Направо върна се. Аз не съм. Да. Неба, нема. Престрима се, не. Той ще ги направи три. Те направо да бия първи. Това трябва да ударите. Ако оцелиш, какво? Чекай малко. Господ Бог съм, бат! Значи, Сенчо, това беше Дики, има още два пъти. Не, редуваме са. Да, не, ама имаш още два живота. Да. Да, сега. Да се не! Айде, Сене! Ще гориш, не мога да бъда. Отдъл бе! Кой на цели ли как ще яда сам? Добре. Много силно. Добре, сега. Фък! Фък! За какво е? Да, верно, така ще е по-добре. Андре ще да се вижда. Ники, бегай, бе, човек! Ники, разкарай се. Мръдни сте, бе! Разкарай се. Трябва да снимаш другите! Ма за те минува. Like, subscribe for me. Стига проварай клипа, бе, Никио! Малко ще бутна зъби. Колко живота имаш? Ти бият нещо в главата. Айде, Селе, ще взимаш си яйцата. Айди хора. Почти всички са един живот. Аз ще видим теб. Гаргите. От листата на нека смета. Да, аз ще избирам как е. Стига, Господ! Вие да си, да си! Аме, пак! Леко е! Сега избираш. Чакай, бе, чакай. Да, всички да се жертват. Дай, бе! Остане последния ти късмет. Айде, Сеня, ще ги сипаш, Господ! Сенчо! Сенчо! Събри. Къде са листовете? Я тук, бе. Абе, като баш почта за него. Листовете. Коста. Аз по-добре ще тегля. Кой ги държи? Ради си ти. Чакай, бе. Давай. Яйца! Дай да снимаме какво ти пише. Яйце! Яйце! Брат, аз
Чакайте! Готов ли? Снимай ме, снимай го готова! Чакай, чакай. Без шапка! Без шапка, бе! Аз сме случай. Гледайте сега! Оче го. Гледай го гола! Давай, сила! Не, сам по едно. Снимай му глата отгоре, какво стана? Дай да снимай. Аз съм на тези. Давай, Фир. Ще затвори да учи. Абракадабра, Акбар! Това избирам ко. Канела, супер. Канела му западна. Покажи на камера. Ема трябва въщото яйцето, после Ей го. тъгната листа. Канела. Аз го вманах, той е от теб. Аз го мах. Мам, тя ще ява лимон. Да му е бе. Аз ще ява лимон. Сега сега, Сенчо. Нема, то само едно остана. Ама после след фирката, трябва да го снимаме за фирката. А, да. Как си слагаш камила на главата? Не, главата я стана. Мълчи, че съм яйце. А, тя за фирката умира. Или това къде са Дави? Дай малко я Това има в Фейсбук такива клипчета. Да. Айде, бе, Фирио, яш, не фуцката да яде, ти яш. Емба. Беше бе. Айде, бе, брат. Стига толкова. Дай да го пробвам, бе. Дай да го пробвам. Стига, бе. Стига, бе, човек. Стигате, бе, краси, чакай. Никис, чакай малко, бе. Аз го изядах. Ега си масна. И, мамци, останах аз. Чувствам се като комин. Мамци, останах аз. Лимон ще дам. Ама трябва да ядеш с обелка. Субелка да ява лимон. Леле да ява, момци, лимон, субелка. Знаеш как го обичам? дай малко. Аз го обичам. Дай малко и на мен. Махса, кама. Целият трябва го изядеш. Как целя, бе? Не. Не, ма как дърбаш. Добре, аре, бе. Как целя, бе? Не, бе, ти просто трябва да ръбиш яко. Дай на мен малко, бе, къде е? Къде е каналата, бе? Дай и Марти. Вижте. Може малко. А той си обича да си да бакури. Дайте. Дай аз. Трябва да издеш кисело. Дай сега. Ей, Дай малко, Марти. бе. Кисело ся. Дай го обелим, бе. Бега, бе. Абе, тихо, бе, тя ще яде кисело. Дай го, бе, путко, ти пък пугляш. Чекай малко. Верно много. Кисело сега. Дай да я пробвам, бе, Дай дай. кисело ще ядеш. Ще има още един път, не, без върт ще става. Ще има още един път, ще стреляме. Си яйцето ли, бе? Целият стана червена съм. Добре, я живе. Дай сега и аз. Дай сега малко. Дай да пробвам, бе. Дай малко. Дай аз. Понеже не съм. Дай да пробвам. Чакайте, вижте сега. Снимайте, аз не съм като него. Ще лапна още аз. Защото не ми стигна канелата, брат. Дай малко, че каналата много гадна. Дай малко, дай. Дай верно малко. Имам авто и много лети. Аре! Баки. Остави го, бе. Баки, каналата, къде отида? Айде. Аре, че има още 2-3 секунди. Има малко секунди. Дай на заден канал. А? Канала ми долу ще е в описанието, абонирайте се. Няма да има линк долу в описанието. Пак задължаме си още един път. Колко, ба? Я обичам, няма нека да чи. Добре, то остава малко. Остават 40 секунди. 4, 3, 5. Беше 3, Ники. Остават 40. Калгари. Остават 40 секунди. До края на клипа. Какъв край на клипа, бе, тапа? Не, бе, не спирай клипа. Остават 40 секунди. Пише само, пише, че само мога да снима до 9 секунди и 57. Какво? Не, виж. 9 минути и 57 секунди. И за какво? Не знам. Нямам памет. Айде, бе, дайте по-гълата. Аре, спри го, спри. Спри клипа, бе. Чай. Да, бе. Стоп, бе, на стоп. Това за Фирио! Аре, за Фирио! Стига ми, Реди.
Леко да дадат телефона. Нашата гона. Хора, това е един от най-лудите клипове. По-бързо, бе!